Topmaster Professional представя линеен лазерен нивелир TMP-100. Линейният лазер е предназначен за прожектиране на хоризонтални и вертикални линии като помощно средство при професионални приложения. Уредът може да бъде използван както на закрито, така и на открито. Технически характеристики: точност на нивелиране плюс-минус 0,3 мм на 1 метър. Диапазон на автоматично нивелиране плюс-минус 3 градуса. Работен обхват до 40 метра с лазерен детектор. Резбови отвор за поставяне на статив. Вграден заключващ защитен механизъм. Режими на работа: хоризонтален режим, вертикален режим, режим кръстосани линии, функция наклон. Окомплектовка: магнитна скоба за стена, адаптер за статив, лазерна мишена, очила за по-добра видимост на лазера, удобна чанта за поставяне на колан. Topmaster Professional представя линеен лазерен нивелир TMP-100.